Zeleni te drveta s razmeri na kjufteta. Taman pusnak zapis. Bravo. Паш го кътнеш просто, какво да кажеш? Ехехехе, знаеш. За първи път се оръгвам от 3 дена и ще го снимаш ти, брат. Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният и финален епизод на Дорс. Преди да започнем, ако искате да играем втора част на играта, когато излезе, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И разбира се, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. Също така, утре ще бъда наживо в Twitch. Линк към профилът ми ще може да откриете долу в описанието, така че може да ме очаквате. А сега ви пожелавам приятно гледане. Ще купуваме ли нещо или? Не, не, давай бе, ние сме... Машини, нали? Не, значи ще купим първия път на 50-та и ще трябва да правим много, така че давай. Абе, няма да губим нищо. Този път го правим. Само гледайте. А, няма да се занимавам с пари, между другото. Пичи ми се занимавам. Ай, паре, бе! Не ставаш за крадец. Какво да правим, брат? Той е първо сега да не му мине. Ужас. Абе, може да прекъсва нещо. Насича ми. Не играта, а ходенето. Играта си върви нормално, ама... Краката ми да не са щупени, какво става, бе? Ми, все още не си инвалид, па не знам. И хубаво, не събираме пари, обаче трябва да търсим за палки. Какво правиш? Мале, как бъгна шкафа. Памя ги бързо. Каминка. След 10-та идва това, така че давай до там. Да, да, но все пак гледай за някакви работи, които може да са ни от полза. А, така. Ама взе парите, мизерник такъв! И ги взе. А, не аз ги взе. Как ги взе? Ами това ти казвам. Няма да взимаме пари. Е, то ми ги дава автоматично, нали знаеш? Защо има хил? А не, това са батерии! Да не те охапя нещо. Нали взем фенер? Или запалка? Да, фенер, фенер. Еми, върни се да вземеш батериите, ако можеш. Е, сега ще се върна. Айде, ти търси тука работа. Ей, там дясно са. Кво да търся, ти ограби всичко, е бати мизерника. Буквално отвори всички шкафове. Айде, пълен фенер. Пълен фенер. Може би... Не, няма значение всъщност. Сега трябва да ми светиш и на мене. Не работи така, нали знаеш, само за теб си. Ужас, това трябва да го правят. Бързо! Мига, мига! Влез, влез, влез! Ай, мини по-бързо, бе, какво се бави? Дам! Ей, синхронно излизане. Така. Бързо ще стигнем до 50-та стая. Я, награда. Какво правиш, бе? Тука ми на вратата някой. Смисъл в играта. Май, колко бързо ги отваря, брат! Да, трябва да търсим. Чакай, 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 чакай. Аз искам да си намеря... Намерих ключа, но искам да намеря фенерче. За мене, ако има. Че ще ми е трудно иначе. Е, сега ще намерим една ефтина запалка. Намерих още батерия, ако можеш да вземеш. Нямаме, пълно ми е. Влязах под негото без диска. Излез! Излез, вихаре! Давай, чачко! Аре, отваряй по-бързо! Не искам да взимам пари, взех повече, колкото всяко, винаги съм взимал. Колко имаш до сега? 100 пари взех. Брат, тука някой диша под леглото, брат. Направо не искам, махам се. Ми дишай му и ти. Аха. Изрут. Чуваш ли го това? Да, чух. Седна годила стъпи от лун. В един шкаф имаше две златни кюлчета. Ай, отварям, няма нищо. Много внимавай за това с очите. Да не се появи някъде и да ни свали половината кръв. Защото давно не сме го виждали. Си мисля, че се го махнали. Е, сега ще намерим една запалка. Няма. Ми няма. Ама се набъках с пари и то много. Идва ли? Добре. Малкия изрут. Чернозем. Ай, ти си потива в избата да влизаш. Дай рой новина да ти име. Колко пара събра? 110. Ай, ти викаш много си събрал. Не, аз не съм взимал от както казах, че съм събрал много. Махай се, мой си.
20-та. Дай сега си правя лайката. А, виждам бе! Като светиш, виждам! Ама а, свети напреде! Той свети нещо, в мене, брат! Става нещо. Спри го, бе, хавиш го! Колко бе то, знаеш колко батерия има. Като вървиш напред и светиш в далечината, виждам добре. Найс. Ама когато ми светиш в очите, нищо друго не виждам. На здраве! Си. Аре бе, запалка, защо намерих няма? Намерих нищо. Батерия! Ми не ми трябва. Ма ще я взема, защото и без това няма се връщаме. Ей, там отляво отворения шкаф. Вау, вместо да взема батерията, затвори шкаф. Айде, давай напред. Назад вървиш доста по-бавно. Пак тъмно, светни! Пенер! Светни на там! А така, къде е вратата? Не е това. Ето на тука, шахта. Давай, че сега ще ми псътне това на главата и ще припадна. Още ли е тъмно, бе? Ето вратата пред нас! Чай, че се оглеждам за тази смрад. То ще се чуе. Нямай да не ти изкочи някой шебек. Нема какво да отворя, за да ми изкочи шебек. Ае, от шкаф? Аз мисля, че само там няма някакъв звук. Кога... оу. Тук има някакъв в тази стая. Този път ще утвам от ляво, защото ти от ляво намираш готините работи. Няма що, само пари съм намерил. Така. Айде бе брат, дай ми една запалка! Или фенер! Само пари! Почти 500 пари събрах вече. Това е най-богатото лутване, което съм правил някога. Ключа на Америк. Така. Отваряме. Коя врата стигнахме? 26-та. Ти вратата, бе, жепе. Е, мисля, че ще някой тропа. По-добре да не е тъмно. О, не. Влизай. Ти чакам малко. Опа, влизаме. Аз не го чувам. А, чувам го! Чакай, че много рязко, брат! Тост много се забави обаче. А, ако излезеш от него и всичко ти става черно. Ужас. Погледна ме в очите, като излязах. Твърде рано излязах. Добре, че не умря, че шагата прибива. Очите. Очко. Бръкни. Бръкни в тост. Очак. Здравей! Оченце! Само намери ли ми бъбват и се виждат навсякъде по екрана? А, скри се! Що? Що бе? Нали знаеш, че при очите... е, при очите винаги да, бе, мига? Да, бе, треснах се, защото ми мигна се едно... е онова зеленото. Батерия, ако имаш нужда. Ще я взема. Да и ми аз намерих батерия, не ми трябва. Пълно ми е батерията, намерих си аз. Добре, няма ли да има още едно фенерче игра? Моля ти се. Ключа намерих. Още една батерия. Тук е пълно с батерии. What the hell? Каква е тази стая, бе? Нещо... видях ли лава около? Това е омагиосано. Чувам, че събираш стотинките. Еми няма, давай насам. Натук. Трябва да заобиколим гардеробите. Дем и дем, Shadow Hex, няма тук има да още врати се... обаче. Празно. Баси. Ай, за мен е дясно. Да сложат мебели. Да, тука вече има. Няма нищо. Нищо, е, нищо. Пара има. Да, 10 стотинки. Вау. 32-а, някъде тука ще се очите са. А, картините ще ги редим. Добре. Да. Къде е кръглата, бе? Защо? Бе, тук е ведно си, бе. Леле. Аз да няма бърках. Да. Не ми случва се. Какво направих? То ти направи всичко. Ти направил, аз ги носа. Пусни ме да мина. 33-та стая. Айде, влизаме в клуб 33. И тук сега ще ни гони охраната. Няма да ни гони още. Малкия Фокс, аха. Що ми щезаха очите, ще ни гони. Тук е. Как е на 30, бе? Брат, на рандом е. Очко, казвай ми стайте, че да не объркаме пак. Як е ба? Оп, стани бе. Ясно. Ясно. Добра реакция бих казал. Ясно. Ясно.
А, това беше и вие. Зони на дясняво, бе. Внимай да не те пипне. Да, трябва. Добре, идеално. Ти си много назад, бе. А, не е вярно. Запалка, най-после. Тук какво има? Ай... Ключ! What? Не знаех, че трябва ключ за тази стая. Бръкни надълбоко! Още един коридор. Този коридор е безопасен, давай. Висота, това око! Не гледай! Къде? Как да мина без него? Не знам. О, стената ли е? Къде е? Не! Удари се стената отясно! Минахме! Мале, погледнах го между другото, обаче след като бях в тази стая не ми свали нищо. Направо се стъписах, ти казвам. Влизай! Мигна ли тук? Влизай, да! Май. Иде ли? Сигурен съм, че не мигна. В принцип, помигванията аз ги виждам. Ти много често ги бъркаш. Може. И то тия твоите глави... Чакай. Давай направо към изхода, че... Някой диша. Нещо. Добре, гаси ме. Батерия. Ако имаш нужда. Опа. Всяко по нужда. О, кючета! 550. Ай, взимаш ти, бе. 550 кинта, брат. Днеска сме много добре с парите. О, пак мазя. Да. Аз ще пина малко монстър, докато говоря с монстъра. И ще вземем някой път да си взема и аз един монстър. Така, не си го причинявай. После ще се пие много. Ако обича сладко. Вярвай, пил съм енергийни напитки, не ми се допил от тях. То на мен не че ми се пият, просто това е единственото газирано, което пия. Предпочитам кола. Ти ли тропаше така в... Той бе. А, колата, ужас. Същия буклук. Айде, моля ти се, не фъкъпвай. Добре. Let's go, айде, baby! 50-та стая. Не, брат, то ме контри, бе. Монстър срещу монстър. Да, монстър срещу монстър. Кликни. Малко. И моля ти се, не забрави, че е сляп. С книги. Сляп, ама ме вижда. Не те вижда. Стой близо до шкафове, ако не можеш. Защото забравих, че си с... Чакай! Брат, една книга не съм взял още. Тука е? Къде има книга, бе? Аз не го гледам, дали ще ме види? Първа книга? Кръг 0! Добре, кръга си е 0! Това е добре. Монстър е тропаш като свиня. Чакай! Не. Къде си мон? Пълзе! Пълзе! Добре, тръгна на другата страна. Монстър, не стой близо до шкафове! Остави нещата на мене! Не, ма бате, аз ще помогна ти, добре ли си? Еми, вземи тогава книга! Да, това правя. Въпросът е, че съм при теб. Защото нямам къде добре да те бъда. Нема една книга, брат, всичко проверявам, всичко което по време става. Тук има една. Браво. Е, чисти. Идва. Полезен съм. А, гледай какъв е кола, само нули, брат. Много добре. Чакай да съм. Монстър, къде си? За тебе. Не те виждам. Не за тебе, в смисъл бях за тебе, ама ти има заклещ. Виж ме, повели на... Чакай! Отивам от дрота. Тук има книга. Той се качи отгоре, качил се отгоре. Добре, слушай сега каква е работата. Събрахме почти всички неща. Някой трябва да вземе лището и да каже комбинацията. Ако искаш, вземи ти лището. Ако можеш да го снима... Не, то аз трябва да го взема, за да мога да го снимам. Аз си имам телефон до мен също. Добре, еми взимаш го, снимаш го. Стой. Взимаш го, снимаш го! Аз ти имам да взема тия горе. И не излизаш от шкафа, чули ме? Пухни!
отивам. Той идва към мене. Девит. Чекава съм. На бюрото е. Слезе ли? Да, в моята страна е. Чакай. Взех и тази книга. Отивам. Бързо ли ще? Той идва към мен. Каква е комбинацията? Няма да настане. Така, чакай, защо аз мога го държа, защото трябваше го снимам. Едно, защото... две, три, четири. Аха, чакай, стой сега. Значи едно кръгче, две звезда. Чакай. Едно кръгче. Стой. Значи, кръг. После звезда казваш. После. Окни чайче до мене. Горе! А после... И после петулъгъл. Петулъгълник? Да. Нямаме петулъгълник. Нали виждаш отстрани, че нямаме? Да, да не се бъркам. Еми потърси го долу някъде. То може би отгоре. Добре, аз 0506 е за сега кода. 0506? Да. Кажи ми като слезе. Добре. Слезно е. Слезно. Отивам да взема... Ето го. Това ли трябваше? Не. What? Още едно има. Трябва да го намерим него. Търси! Мамко му. Търся. Аз търся тук до някъде, където съм да намерим. Що ще ме види иначе? Той му обикая около мен, не знам защо. Кара навсякъде. Махна ли се? Ми идва към мене. Добре, казвай ми всеки път като слезе. Добре. Долу е. Тук има книга. Земя. Така, това ли е? Това е! Две! Идва към теб. Добре, трябва ми кажеш като се махне. Качи се горе. Добре, кажи ми като се махне и сме готови. За тебе точно. Чакай! На шкафа ти е, виждам. Да, знам! Гледа го. Ако го разсеям, дали ще го удуши. Не става. Ще се сиди на шкафа ти. Мале! На косъм! Чакай, стой. Чакай, че сърцето, брат, ми изкара къла. Кажи ми като се махне. Не слиза. Сви горе. Слезе. Отивам да го въведа. 0506. Не, защо го пипнах това? 0, 6. Мотре, излизай! Вънка съм аз! Добре. Той е горе! Не знам. Той чака на вратата! Мамка му. Добре. Затвори вратата, не знам какво стана. Ти още ли си вътре? Да! Чакай! Почна се! Стой, на шкафа ми. Умря. Умря! Чакай, жив съм. Отстава, бе! Ма чакай, то ме изкара от шкафа, аз ги нацелих всичките неща правилно! Мо просто излезе от шкафа! И... Само да ти кажа, докато вървеш на скоро съм до тебе, не ми пука. Ви... Айде му обясни защо... Просто ме изкара. Значи, той мисля, че това, което остане, аз си оцелях шкафа. Излезех си от шкафа и той беше бъгнал и останал пред шкафа. Аз така веднъж умрях. Пак ти гнусното нещо, бе. Един път да направиш шакът като хората и то ще бъгне.
Видяло се, че трябва сам да се боря. Мислех си, че днес ще го направя, обаче... Сам не знам, стиска ли ми, не ми ли стиска. А, не си сам, аз съм душевно с теб. Моят душевен водач. А можеш ли да виждаш нещата, които правя? Да. Добре. Под напрежение съм, защото ми си ходи и до туалетна. Маняк, що е тъмно, бе? Това е добра идея. Безопасната стая. Тук не е безопасно. По-безопасно това няма да стане. То тропаше гардероб, затова не влязох. Зелен ли е? Добре. Ех, ама навсякъде ще е тъмно. Чакай, да. Не мога само... да виждам тази гардинка къде е. Не, не мога. Да не се налага... Добре, ето тук. Отивам до туалетната. Секунда. 3 hours later. Не! Майко мила. Гринскрина щеше да падне и да смачка всичко върху секцията. Не знам как го блъснах. Тук ли си? Да, бе, тук съм. Моят душевен водач, на къде съм? На нина там със сигурност. Добре. О, не, нещо в съца. Пускай ти. Тая игра си прави малки сме. Остана? Оу, шит. Е, мигна па, няма къде да се скрия. Добре, за следващия път, ако са не успееш, ще знаем, че вратата се затваря след време, така че задължително трябва да съм до теб, когато я отваряш. Да, той ме подгони... Е, сега вече съм сигурен, че светна. Там! Зелен ли е, я? Те са зелени! Какъв е красив йо за ден? О, голяма стая, добре. Нова запалка, супер! Е, аз умрях с фенера ти. Така не мога фенера. Тук има много шкафове, да няма фенера, за сега... Май само един съм имал, който си го купих. Аз мисля, че понеже имахме фенери, затова онова ни ни нападаше на тъмно. Мисля, че фенера го спира като цяло да съществува кръпчето. Ето така са по главата. И ти пъска. Не, не вярвам. Ти си бил прав за она зелена гад, хората ми казаха в коментарите. Аз, значи грешно съм разбрал. Ама веднъж помня, че се бях измъкнал от него. И че аз от първо лице единствено число ти го казвам, че става така. Айде влизай по-бързо, бе, брат, много бавиш тук. Едно място. Притеснявам се. Няма да се притесняваш, ето виж аз. От предходното ти казвам, че няма проблеми и да умреш, ще живееш. Логика. Нали? И чакай, да стой, не мърдай, не мърдай! Виждам вентилацията отвънка, как изглежда. Стой да разгледам. Поспък. Така цяло нищо особено. Гледа вентилацията нашия. До сега няма страшно дълго с време. Стигнах пак доста напред. Та картина можех да имам, а не. Това може би е... Обаче епизода, където има най-малко чудовища. Да, някакъв дебне на ъгъла. Ага, дебне да... Да и аз да не го издебна, че ще види какво ще стане. Е, малкият монстър. Ами това вече е зелен със сигурност. Или пък си. Не, би трябвало да е черен. Зелен е. Кафе. Майка ти, аре зеления да покажем на вас. Тихо, бе! По-добре, очи! Май. О, не, това тропа, по-добре да не барам. Това трябва ли да го включа? Не, светло е. Не знам дали е правилно по тъмбина. Абе и... Та, фак! Просто гледай това да не ти шмътне някъде и това да е. Това от играта ли беше или от тебе? Не, аз го направих да ви дадали ще стресна. Е, чух някакви... Е, не, аз казах ей! Като това как казвам, ей! То казва пс! Ей, маняк, ще ти се изплюва в лицето. Когато те, когато... What the fuck? А, да. А, да, това беше градинката. Зелените дървета с размери на кюфтета. А дали има нещо в тази градинка? Не, май. Абсолютно нищо. Така. 73-та стая, почти всичко минахме. Пак е зеления идва. Черене! Черене! Зелен чуци! Ето го, черене.
Гледай какво го гледа като видео. Има очи! Поне зеници няма. Излизай тука, че става такъв мрак. Чакай. Пак мигнаха. Та фак. Паникьосвам се. Да, от паниката ти е. Мисля, че това е най-готината стая, най-безопасното нещо. Да, нали? И аз всеки път се бавя на нея. Колко плавно ги правиш тия картини, нямам думи. Топ артист съм за това. Чакай, то на български е по друг начин, ама да. Има ключ! Демит! Добре, значи единствената стая беше тази тук. Да, супер ключ. Изплашихте твоята семка! Дали има запалка? Обикновено в тия стая има. Вънка... Добре сега, защо да ми е да се изтъпвам аз през това, като мога да счупа тук прозореца или направо през градинката да се изляза? Нали? Мигна. Пак е черен. Ела, ето го! Ела, вихаре! Вихар си замина, ама аз искам крали Марко да дойде. Охо, ключта! То стана богато от крали. Имам 715 пари! Имаш повече отколкото всичките ми игри някога, бе. Еми до края може да мигна хиляда. Хардкор и корема, мигна. Да, чакай. Топът е зелен, няма как да не е зелен. Никой не. Зеления мига два пъти. А това бързо... Искам зелен да ти се падне, бе. Не, аз да ти казвам какво е. Аз тук не бях стигнал по принцип преди. 83-та не? Пич не знам. Това се очертава да бъде доста дълго. Поне така както съм тръгнал. Аз не мога да се зарадвах, че ще мина 50-та стая и тоя пича ще бъгне на помяр. Ти наистина до сега не си я минавал. Очите. Така. Пак очи. Тропане. О, брат. Стига, бе! Нищо не виждам! Запалката ще ми свърши скоро. Това колко е дълго! Ключ! Сега си брал лайката. Търся направо ключа, защото... Не! Ще ми изгасне запалката. Демит! Ключ! В една от тия тук двете стаи ще обаче ще съм на тъмно. Край изгасна. Монстър, ако виж нещо ми кажи. Ми. А! Това го чух от твоя микрофон. Еми остана... Остана само тази тука врата. Ето го! Оф, брат, бил съм точно до ключа. Той даже свети. Да бе, след определено време тръгва да свети. Ама не веднага. Не знам дали е определено време или по принцип. Штрак. Еми, добре, трябва да бягам. А да, не. Свали ми, чакай, как ми свали половината хелт, веднага се обърнах. Тото те охапа, ми би повече девич, колко по-нагоре стигнеш. Ама, аз веднага се обърнах. Хайде, Васе, очкото. Лош. Колко аз мога да се... Помагай, вратата са яде. Ясно, не го идя. Ясно, още. Явно. Така. Така. Напред. Явно. Не ме лъжи, бе! Това няма значение, бе. Добре! Имаш достатъчно място, това много назад. Гледай, той дори не е в който става. Не, сам не е. Така! Не, не, стигате, вот. Здравей! Ай, лека бълък! Хил ми трябва. Въпреки, че накрая хила няма ми трябва. Той или го прави, или умирам. Никога не знаеш преди края му още един път да ти се си. Да, като е това нещо, тъмна стая. О, маняк, нищо не виждам. Някой ми говори. Още тъмно! Плюя в лицето ти, игра! Мен ми става тук там е някой път толкова черно, че не мога видя нищо. Аз нищо не виждам. Надясно малко. What the hell? Наляво.
Дай са надясно. О, не. Идва оня. Тихо. Кой идва, бе? Е, мигна! Не бе, нищо не е мигало. Ох, параноя. Деведе, what the fuck, чакай, стигнах до края! Не е края. 99-те! Чакай, да... О, рип. Чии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 ii. Чакай, ти да се добави нови стаи. Хилнах се. Може би след стотната. А, да, ето го. Оооо. Добре. Еми, пичове! Не мога. Това е. Жалко, че не мога да читвам през стените да гледам, защото съм зад тебе. Аз на къде трябваше да бягам, маняка, забрай. На high voltage. Тебе има high voltage. Ето го. Чебурашката. Здравей, аз съм брата на Чебурашката, аз съм Гошка. Леле, тук е Тарзан. Не е на тука. От леглото. Добре, сега ще ме види на 100%. Няма да те види, не те видя. Не видя ме. На... Ето го, задължително ме вижда. А, изтървай го. Колко имаш това? Ама при тебе нещастника не стоя такова и тебе не те изкара. Мустано. Вижте се за Магиоса. У Магиоса се е бързо излизи. Върни се! Какво влезвам? А, той бъгна! Бъгна да се! Тихо! Излизай! Спокойно излизай и ти казвам. Той е над мен! Ще ме убие! Точно така ме убиваше! Една черепа. Къде е? От другата страна. Сигурен си? Да бе! Той се телепортира. Той бъгна за клещи се на тебе и се телепортна отзад. Така? Са нагоре? И тука вдясно. Тука трябва да е ключа. Това трябва да отворя. Какво трябваше да отворя? Мисля, че high voltage. А то ако дойде насам? Не да знам. Така? Ако дойде насам си мъртъв и сега си правиш. И сами помагай! Не мога, не виждам нищо. Три, не, пет. Едно. Да записвам ли нещо? Пет. Едно, четири. Четири. Едно. Пет. Арде! Това е готово! То ме плаши! Осем, пет. Не го видях. Осем, пет. Девет, опа. Изтървах доста. 9, 8, 5, 2, 6, 7. Май това бяха. Моля ти се. Добре, готово. Последно. А къде беше асансьора? 3, 4, 2, 7, 10, 5, 6, 5, 7, 10, 6, 3, 4, 2, 1. Направи го! Браво. От стълбите казваш. До стълбите. Основата е. Къде бе? Ето го отстрани. Та не е ли асансьора? Ето го! Ето го! Да. Айде! Ус! Айде направя стъпдейт с повече стаи, по-лесно да направят 50-та. Дяволите, това, защо 100-та е по-лесно от 50-та, ми обясни. Лека! Айде! Айде. Не мога да повярвам, това беше. Ей, хора, трябва да ви кажете вече други игри, защото тая минахме. Той беше от тази игра. Еми,
нещо, ако искаш на твоя канал. Лапта! Май ще има продължение. Ало, да, ще има продължение. Шиш! Чу се лееш? Ето се на продължение. Ало, да! Браво. Еми ето, като излезе на продължението, го правим. И така, макар и без монстъра, най-после успях да мина играта. Надявам се епизода да ви е харесал и като цяло поредичката, която направихме на нея. Ако е така, искате още когато излезе втората част, не забравяйте разшубите лайк бутона, да оставите по един коментар с мнение за това как съм се справил и така нататък. Не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Благодаря ви, че гледахте, бай-бай и до утре!